Преди малко, аз сега напълно говоря, преди малко си гледах, нали, клипчета като шортове, видеа, и в един момент нещо ми скача. Беше така шкаф. Беше той шкаф, аз сега го затворих. Беше така, беше затворен и после така. Така. И аз съм си пак, чупай го. Ще съм да стъпирам. Значи, ако виждате, че скрина нещо се трепери, това е ръката нещо. Е така. Аз си стоях, гледах си така и той изведнъж сключва и погледнах. Омага. Да, това е това, е така си беше. Е така, нали, нормално като всички затворени шкафове, а това вие малко, защото аз го бях затворил, когато започнах да снимам това. Бях го затворила, нали? И после като го показах как беше, как скръцна и отидох ето тук и той пак скръцна. Аз съм сама в къщата. Баба ми е вътре на улицата. На улицата. Не във двора, на улицата. И аз съм сама тук сега. Добре. What the fuck? Ще ходя ясно на улицата. Направо. Бро. Ей, ти сме духове. Добре, вие май не ме разбрахте, защото много бързо говорих, аз го прегледах сега. Да, аз нищо не разбрах. Буквално то шкаф се отвори сам. Аз съм сама в къщата.